Net Plus. Качеството, което очаквахте. За петата поредна година община Сандански е домакин на най-големия детско-юношески зимен футболен турнир Пирин Къп. В футболното събитие участие ще вземат отбори от Сърбия, Македония, Гърция, Украина, Русия, Хърватска и България. Над 2000 са младите таланти в футбола, които ще мерят сили всеки ден от днес до 16 февруари в курортната община. Това уточни днес пред нашата камера организатора на турнира Йордан Тушев. Значи тази година са около 112 отбора, някъде близо около 2000 участника от 7 страни. Така тази година, за втора поредна година има гости от Украина. Надяваме се всяка една година да се разширява кръга от държави, защото Сандански е една добра дестинация, която трябва да се възползваме от климат, от хотелиерство, ресторантиерство и така нататък, от терените, за да може да направим спортен център. Как ще бъде направен графика за провеждане на мачовете между децата и само тук на този стадион ли ще се провежда? Не, значи за толкова много отбори няма как да използваме само Сандански, но изкуственият терен Сандански сега вече с осветлението разрешихме доста така голям проблем. Струмяни също е така доста добро качество изкуственото игрище. В село Микрево така добра настилката, естествена трева, и в село Дамяница, от това, което видяхме, тези терени са най-добрите, искаме да им предложим най-доброто, което имаме към момента. Първата среща на игрището в Сандански бе между отборите на Спорт Вилаж Сандански и Академия Грозданovски Скопие. Турнирът бе открит от кмета на община Сандански Атанас Стоянов, под чийто патронаж се провежда той. Градоначалникът се обърна към футболистите със следното послание. Най-важно е ферплея. Тук сме първо за да покаже спортно майсторство на терена, да премерите сили на футболното игрище, но най-важното да не забравяме, че спорта и футбола обединява, а не разединява хората. 112 отбора, но в крайна сметка всички ние сме един общ отбор, който обичаме футбола, обичаме спорта. Спорта за един мирен свят, както беше казал един по-мъдър човек от нас, така че успех на всички. Повече голове, както вчера казах, по-малко травми и контузии, и нека наистина най-добрите победят. Бъдете здрави, успех на всички. Надеждите от Сандански, от футболен клуб Спорт Вилаж, подариха на кмета спортен екип на отбора. Net Plus. Качеството, което очаквахте.